9 май 1945 година это спорно историческо събитие, а зачитането му е въпрос на пристрастие или политика. Напомняме, че 11 000 български войни, а аз бих добавил близо 30 000, гласиха със своята кръв, за да има победата. А да поздравиш победител винаги е било въпрос на чест и лично достоинство. Да не го поздравиш означава да се покриеш позор и презрение. А на България днес достоинството и честа са и нужни като жива рука. За това да поздравим победителите на вечерието на Гергьов ден, да се съберем пред руското посолство и изпратим знак на признателност, нашия дар, български цанц и живите корени на 70 български рози, които са съдени да цъфтят и напомнят, че България цени истината и честа си. Елате всички, които желаете, десетки, стотици, вземете децата си, но тихо, без знамена, без речи, да не станем без думи във внушително множество, за да отекне мълчанието ни като гръм, който да напомни, че времето на търпението изтича. Елате без знамена и партийна символика, елате със цвете на любов и преданост към нашите братя.